като се познах с багата, но викам, добре, ти още нямаш ли връзка с Златка Райкова? Да. Нали, да. Той каза, не, нямаме нали, връзка. Раздели се. Да, разделихме се и така. А вие ще се разделихте, като е такъв сладър. Защото той замина за Щатите, аз бях в България, аз видях снимки, той пък разбра, че аз съм в Варна с компания, съм си била напред-назад. И това го подразни, и ме пък това му подразни, и заради това се разделихме. Значи голям сладър. Много. Багата е пич. Багата е пич. Много. Аз винаги съм го казвала. Да, е много такъв... Много бързо е израснал. За годините. Уважава Аз хора. като запознах с него, той беше на 24. Сега колкото възраст. Сега е, да. Сега е на... Сега ще направи 27. Сега ще направи 20. Да. И багата за мен е много пич. Много мъжкар. Значи, те години, които аз бях с него, две, много готин. Много. Аз мисля, че има винаги ме е респект карал и да се уважение. чувствам като жена. Неуветно дете. И това е добре, че двамата се намерихме местата, смисъл. Той не ми правеше забележка за моите ангажименти, а аз не му прави забележка, че той правеше дворазови такива тренировки, дворазови тренировки. И всичко беше окей. Темата тренировка беше табу. По време на взаимоотношенията ни. Живяхме заедно, да, това покани. Аз в начало тъй като дойдох в София, нямах много възможност. Дядо му плати квартирата 2-3 месеца напред. То квартира силно казано, студио. И той след това му покани от тях да живея. И отидох от тях да живея. И така. Така станаха нещата.